Кое е по-изгодно? Прекратяване на трудов договор срещу обезщетение или поради съкращаване на щат? Това е един въпрос, за който много често ме търсят. Ще отговоря типично като адвокат. Зависи. Зависи, защото е важно да се знае какво точно конкретният човек разбира под по-изгодно. Така, например, преди време една клиентка ме потърси, беше изправена пред дилемата дали да й бъде прекратен трудовия договор срещу 4 заплати или да бъде съкратена с уговорката, че предизвестието няма да бъде спазено. Първоначално тя приемаше, че обезщетението е по-добрата оферта. В крайна сметка, след като направихме анализ на това какви са предимства на едното и на другото основание, поговорихме за това какви са нейните цели и какво е важното за нея, тя прецени, че да приеме прекратяване на трудов договор при съкращаване на щат е по-изгодно за нея. И държа да отбележа, че изгодата тук изобщо не беше в финансов аспект. Аз съм Радостина Янева, адвокат и медиатор. Ако имаш работен казус, може да се свържеш с мен на данните за контакт, посочени в профила ми.